Темата, тя е, дето се казва, един знаков образ за онова време, но той е за всяко време и сега също. Заповядайте. Тук сме по-женски. Добър вечер. При мъжете е по-интересно. Здравейте, синьори! Коман са ва? Това е Тони. Запознайте се. Човек с такова свободолюбиво поведение почти граничи с сексуална свобода, бих казала. Но ние се стараехме да я задържим на границата на пропаста, да не отиде тя съвсем в едно момиче с леко поведение, а да й придадем малко по-голяма духовност и успяхме, ми се струва. Велко, ако става с грамфон? Чакай, чините. И всички ли сте женени? Не, къц не. Нище! Аз обичам да деля заплатата си на едно. Жалко тогава за жените. Защо? Зависи коя какво търси. Гледайки, брите. Хайде да пием. На здраве! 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 А ние се знаем. Тъй ли? Откъде? Виждали сме се. По улиците. Да. Какви не се срещат по улиците? Ами, че и ние се запознахме така. Верно. Знаем се. Искаше да ме свали. Аз му казах, че това струва 10. Той каза 4. Съгласихме се на 5. Кой ще ми даде една цигара? Тя за нас беше по-силна жена от всички мъже, които са я обкръжавали. И те са усетили всичките, че тя е по-силна от тях. Днес оня с пъстрите очи. Павлето. Ми рече: хайде, много забавихте сватбата. По-верно е рекал. Значи и ти. Че аз да не съм тръгнала на лов за мъже. Аз. Плюя аз на вашите сватби и на големите ви пари, дето ги взимате, и на вашата бригада. На квартирите ви и на вашите събирания, дето ги правите. Свърши ли? Ти какво, сериозно не искаш да ме ядосаш? И въобще плюя на всички мъже. И на мен, така ли? И на теб. Тази атмосфера на това време, на този живот, социалистически е наречен, който фактически предизвика в нея непрекъснато протест на всяко нещо. Я вижте какво хубаво момиче ви е дошло в бригадата. Че нека да пишат. Нека да снимате хубави момичета в вестник. Ти защо не ставаш, че ти навредне? Аз съм млада. На вас повече ви вреди. Майче си права. Каква си отворена. Право. Обичам такива хора. Не сбъркахме с тебе. Момчета, аз знам, че една истинска бригада не търпи чуждо тяло. Но ако тая бригада е комунистическа, тя ще го притопи. Няма да го изхвърли. Така ли? Така е. Само че аз не съм тяло. Аз съм човек. По един леко подаден начин този протест постепенно израстваше вече на финала в един генерален протест срещу тази лъжа, в този начин на живота, в това лицемерие между хората. И фактически това ни е привлекло. Буржуазният елемент влияе разложително. Какво? Тони ли е буржуазен елемент? Какво? Все едно, че е изключено от комсомола. За битово разложение. Верно.
За битово разложение. Чакай. Ти обичал ли си? Обичал съм я. Не си, братче. Не си. Инак ще знаеш, че то може да обърне човек. Верно. Ага. Зависи от човека. Слушай, бе, Данка. Що се затриваш, бе, братче? И то за кого? За една курва. Ей, Данчо! Данчо! Сака, пиче! Стига, бе! Да. Много ми е драго, момчета, че тъкмо пред деня на свободата мога да ви поздравя с високото звание Бригада за комунистически труд. Всички се трудихте мъжки. Изпълнихте всички поети обещания. И имате прекрасни показатели. Бе, не си ли правят майтап с нас? Сега всичко ще се оправи, нали? Чета, каквото било пепел. Де го чукаш, де се пука. Сега Данчо с пръст не може го мръдна. Абе, дават ли ти? Вземай. Мир и любов. Но вие нямаше да постигнете всичко това, ако не бяхте здрав социалистически колектив. В онова време, естествено не може абсолютно отричане на комунистически идеали. Вие искали ли да ги отречете? Вътрешно сигурно. Вътрешно сигурно. Обаче, като се върнем сега, т.е. да отидем напред в наше време, се убеждаваме, че в комунистическите идеи, като идеи, има хляб. Въпросът е, че дали той хляб е материализиран, дали може да се материализира, дали може да стане както този венецуелеца, нали, Уго Чавес, нали, се стреми, или Фидел Кастро, нали, дали Че Гевара. Дали може това да се осъществи, тази вечната човешкия стремеж към справедливостта? Защо да не може? Не може. Трябва по-човешки. Знаеш колко съм мислил? И това измислих. По-човешки, друго няма. Това е абстрактен хуманизъм. О, философче. Знам, да, ама едно изглежда, друго е. Егави компанията. Да знаеш, друг път, ако ми направиш този номер, ще те набия. И какво мълчиш сега? Кажи нещо. И защо никой не обича истината? И защо пък точно твоето да е истина? Нямаш право да развалиш радостта на хората. А то пък една радост. Какво спечелили сме с ръцете си? Добре, ордени да ви дадат тогава. Медали, пари, знамена. Комунистическа бригада. Единия си гледа моторите, другия фустите, третия чергите и само ти хвърчиш по небето с разни фантазии. Добре, а ти бе, другарче, нали ти си вътре? Аз какво? Какво? Нищо. Само дето имам един нос километър подошвам лъжата и ме хващат дяволите. Лъжата. Добре. Какво мислиш, че не знам? Но понякога човек трябва да излъже. Няма такова нещо. В името на някаква голяма цел. Никога. Но помисли, ако човек е на смъртно легло. Ще му кажеш ли истината? Ще го излъжеш, ще го пожалиш. Но аз не умирам, аз живея. Лъжа от жалост, а? Ти да не би от жалост. Айде сега, глупости. Защо ме ядосваш? Разбери ме и ти, не че хвърча. Нали трябва да се направи нещо? А по-добро не е измислено.
So you want to give like this text a contemporary American language? Yeah. It has to sound as a situation in America. Another day. Да, има един момент, който тя не е изцяло отрича. Тя отрича лицемерното използване на тези идеи. Ама това е, мисля, че е присъщо, както е за демокрацията. Нали? Една демокрация, демократичните идеи сега могат така да се фалшифицират, така да обраснат с плесен и с рутина. Слушай, ти не мисли, че аз те мразя, но не си човек ти от нашата черга. Харесва ли ти Кармен? Бива си артистката. Добре го дава. Само, че съдържанието е малко слабо. Човек трябва да си знае работата, а не заради една жена. Така де. Това на теб може да ти изнася, но у нас така не дават. И у нас всичко стана в името на свободата. Свободата. Има по-важни неща от свободата. Например? Например, хляба. Заедно с хляба. Първо, второ, трето. 3 пъти на ден. И най-ловите чорапи. Телевизор и хол с 2 стаи. Трябва да си устроим живота, разбираш ли, моето момиче? Nylon stockings, I don't think. Yeah, it's old-fashioned, I think. Yeah, very old-fashioned. But I could say like, you know, nice clothes. Well, how she dressed there? She dressed nicely, right? Like, yeah, they do. But I mean, those are. He's actually emphasizing that he has to buy presents for his wife. Ah, got It's kind of you. luxurious. Diamond necklace. Gotcha. Yeah. Diamond Right. ring. 3 times a day. Like what? How about like food? You can't eat freedom. Have 3 meals a day, breakfast, lunch, and dinner. And there's better things. There's, you know, I want a nice flat screen TV. I want a nice clothes, nice house in the suburbs. It's, we need comfortable lives. You know what I mean, honey? Това ли са комунистическите ти идеали? Идеали. Че ние да не сме там разни интелигентчета, дето цвърчат и въздишат. Идеали. Аз съм жив човек. С очи, с ръце. Искам да го видя, да го пипна, да му усетя сладостта на този идеал. И аз искам. Тогава. И аз искам да живея богато. И аз не вярвам на празни приказки. И аз се надявам на себе си. Аз съм почти като тебе, само че на мене още нещо не ми достига, нещо мъничко и важно. Знаеш ли, че ние с тебе си приличаме, всъщност за това не можем да се търпим. Може и така да е. Само, че ти искаш всичко наготово. Изведнъж. Аз съм умен. Имам търпение. Аз работя и получавам малко по малко това, което искам. Така е, моето момиче. Веселбата свърши. Трябва много да работиш, за да си уредиш живота. А на теб не ти изнася. Аз нямам търпение, не мога да събирам щастието си капка по капка. Вълшебният принц няма да дойде. А Данчо също ще ти носи капка по капка. Не става дума за твоята столова и за телевизорът и за капече. Все едно. Не си ти за нас и ние не сме за тебе. А от вашата с Данчо нищо няма да излезе. Ние двамата сме знаели, че правим един филм, който ще бъде спрян. Но никой друг от ансамбъл, от колектива, въобще не е подозирал, защото беше всичко леко. Никой не казва, тук под текста по Станиславски еди какво си. Не. Говори се обикновено. Влязъл, ти си отишъл в кръчмата, седнал си да пиеш една бира. И казваш там, айга играем карти, не знам какво, не знам що. Край. А какво се крие вече за тези фрази, вече само ние ги знаехме.
It has to sound as a situation in America. Of course, they're not going to talk about the communist ideals here, but I still want to have. It can be like, what are your capitalist ideas? I mean, something about ideas. It's about ideals here. Yeah. Well, I was going to say, you could even just say these are ideals. Just leave out any description. Actually, I prefer to keep the communist ideas here, and you just transfer it. Just forget that you're saying communist, but just say it. Eba, say! Okay, rolling. Are these really your ideals? Ideals. Give me a break, man. It's not like your faggoty intellectual friends. All they can do is talk about ideals. I'm flesh and blood. I'm a person. Look, I wanna feel life. I wanna experience life. I wanna experience it too. Yeah, all right. Well, experience it. I'm not just sitting around. Bullshit. I'm just not. You're not listening to me. I'm not looking to just have handouts. I'm not taking handouts. I'm getting shit done. And you know what? You might be thinking the same way, but you know. Well, you want everything laid on your doorstep. You think fucking Prince Charming is gonna come along, hand it to you on a silver platter, because that's what you think you deserve. But that's not the way it works. Look, I'm really smart. The way I've set up my life, I've worked hard, step by step, gotten things done, and you incrementally move along and you grow up in life. That's how it works. No. You're a hypocrite. That's what's going on. You're a total hypocrite. Thanks. Look, you think it's all going to happen for you. It doesn't happen that way, all right? And you know what? What it really comes down to, you're not one of us and we are not one of you. Is this really what you believe in? Yeah, it's really what I believe in. I'm like, sorry, that's not it at all. Sorry. All right. Ние с Сирина, как се казва, учихме в ГИК. Просто реши тя да дойде тук. Нали, тя дойде, тя лиши фактически себе си, как се казва, от родината. Удобно веднага двамата режисьори да бъдем на филма. Нали, тя да бъде втори режисьор, как се казва. Тя върши от началото до последния момент. Нали, на това, на озвучаването и на филма. С Блага Димитрова. Това се казва сега сива икономика. Сива икономика. Да. Ей! Добре дошъл. Къде си мота до сега? Разхождахме се с Данчо. Много хубаво. А кой да иде на пазар? Ти. Постой барем пред детето. Какво? Какво? Отиде тренировката, ясно. Ох, на татко момчето, татко ще го направи боксерче. I don't know, I feel like I haven't decompressed enough to be able to disassociate my internal psychological processes with this bizarre individual. So I feel defensive of my character. Like, it makes me feel very heterosexual. My character is kind of like a hippie, but not really. I mean, she's kind of, she's these lofty ideas about love and freedom, as opposed to his character. Can you see them? Can you imagine them in your society? Yeah, I mean, I think of her as kind of like somewhat of a vagabond of sorts, who's sort of into, or sort of like, I think about people who do like American students who do like wolfing and farming in other countries and things like that, who are sort of like trying to travel but also are interested in participating in manual labor but aren't interested in being committed to some sort of consistent everyday structure. Well, it's kind of funny. I mean, she reminds me of sort of ways that I was living, or I had friends who were living, you know, back many years ago. And then I met Kian, you know, my husband, who came from poverty. So for him, it was really important to be doing that kind of, ironically, to be doing that sort of bit by bit stuff that this guy is talking about in the character. And, you know, so 11 years after, I'm kind of like, wow, that actually worked out okay, because now we do have a house, and now I have the luxury, a real luxury, of not worrying about rent and not worrying about
food. We have a garden. И защо все наопаки? Все наопаки! Не може да се живее така. Един против всички. Ти за какво си се разфучал? За директора или за онова другото? Какво друго? За битовото разложение. Ами, глупости. Но няма какво да се фукаш, че сте изключили за битово разложение. Аз не се фукам. С този филм, между другото, вече 90-та година аз бях в Лос-Анджелес на един фестивал на спрените филми, заедно с полските, чешките филми. И тогава, когато го показвахме, се оказа, че този филм много добре се разбира от американците. Въобще не беше никакъв проблем да се разбират всякакви послания, които са били заложени във филма. Съм те виждал! Ходили си се на звездите! И тук ми е добре! Мене много! Чакай! Що ти трябват звездите? Много ми е кеф жена да пуши. Краста! И моята булка пуши, ама къщи, крие се. Това е.